Copyright Goethe Verlag München. Бук 2. Един безплатен аудиокурс на много езици. Едно. Лица. Аз. Аз и ти. Аз и ти. Ние двамата. Той. Той и тя. Той и тя. Те двамата. Мъж. Жена. Дете. Семейство. Моето семейство. Моето семейство е тук. Аз съм тук. Ти си тук. Ти си тук. Той е тук и тя е тук. Той е тук и тя е тук. Ние сме тук. Вие сте тук. Те всички са тук. Те всички са тук.